играят в събота или в неделя, мисля, че с Челси ще си запазят от основните играчи. Мисля, че ще има отпускане и ние трябва да сме не на 100, на 200% трябва да сме мобилизирани и да ги натиснем още на... Той по принцип Селтик се знам, сигурно сме му симпатични и с Черноморе така. Някой не е майката ни е бас. Не знам. Майката ни е бас. Черноморе. Днеска пак майката ни е бас. Димитър Рангелов ще стигне Митко до топката. Излиза да го пресреща Хараламбус. Добър финт на Рангелов. Центриране! Или на нова за България. Ивелин Попов открива резултата в 8-та минута на този матч. Ивелин Попов, какво добро начало за български отбор! Изключително действие! Шансовете 50 на 50, след него какви са? При този матч шансовете беха 100% за Литекс, 0 за Рудар. Сега след този матч са 110% за Литекс и пак 0 за Рудар. Добре, кажи ми... Още веднъж Ивелин Попов успя да играе с глава. Топката беше влязла в вратата преди Милско Бойович да успее да играе с нея, така че гола ще бъде записан на сметката. Lots of walk around the world to ease my troubled mind. I left my body lying somewhere in the sands of time. But I watch the world float to the dark side of the moon. I feel there's nothing I can do. Something to do with you. I really don't mind what happens now and then, as long as you'll be my friend at the end. If I go crazy, then will you still call me Superman? If I'm alive and well, will you be there holding my hand? I'll keep you by my side with my superhuman might, kryptonite. Коридор за Ивелин Попов. 1-0 за България. 33-та минута. Ивелин Попов отбелязва третия си гол с националната фланелка. Чудесно включване на Ивелин Попов във втора позиция. В коридор. If I go crazy, then will you still call me Superman? If I'm alive and well, will you be there holding my hand? I'll keep you by my side with my Superman. Отбор Интер, където и бе, мисля, че по принцип е по-важно да отидеш в отбор, който се бори за нещо, отколкото отидеш в отбор, който се бори да не изпадне.
Доле. Късно подаване към Пе. Той продължава към Ивелин Попов. Това е отлична възможност. Удари гол! 1-0 за България. 31-ва минута. Ивелин Попов открива резултата след поредната много хубава атака на българския тим. Че на това го дам, минеше отбора на Вероя, с нищо не мога да изтъпи на малкия пръс. Смяташ, че ако 10 пъти играете, 10 пъти ще ги бият? Да, със сигурност. Добре, как виждаш втория полусезон, ще успеете ли да задържите тази предина? Даже мисля, че ще увеличим и ще сме много прекрасно шампионата.